Шефкет за жена му, Добринка за дъщеря му, Емилия и за син му Александър. Идва отново със силен поздрав за Долни Дъбник и Шефкет, мощният, най-мощният. Аке, гила баба, хайде, нано гила баба, ей кава! Дъбник и за Шефкет, началникът на Дъбник, еми дарала каника стар. Най-убият е в Дъбник, ако има някой да се покаже на Долни Дъбник. Яша, Шефкет, Яша, айде! Александър, наш тимарен тумен, бари сила си, Анди Кава Дъбник. Срещу Лестена и Тумен, Шанси качине от Тумен, за Долни Дъбник капа баре от Тумен. О Шефкет хем, Долни Дъбник, баре лове, кай керела буци дило, та изурало. Има пари огажда си, а които няма да гледа, отстрани макерен Томен будбаре чека. А в Тумен ге месим, о закони калав,